общинския бюджет. Защото в противен случай рискуваме атакуването му от областния управител, а знаем, че практиката на Върховния административен съд от преди 1-2 години, която и до момента не е променена, е, че такива решения се обявяват за незаконосъобразни. В същото време мога да посоча и в правилника за организацията и дейността на Общинския съвет, че в член 75 алинея 3, че предложенията, между другото целият член 75 казва как може да бъде изменен този, евентуално да се правят някакви предложения, и те са обвързани с момента на общественото обсъждане. Знаете, че такова обсъждане на бюджета беше проведено в съответствие с Закона за публичните финанси. Предложения за негово изменение, допълнение или каквото и да било не са били направени. А съгласно член 75 алинея 2, предложения се приемат след изричното им представяне за обществено обсъждане, т.е. предварително. Такива в зала, според мен, не могат да бъдат правени и рискуваме атакуването му по, както било от областния управител, защото бюджетът представлява общ административен акт и може да бъде атакуван, така и от прокуратурата. Благодаря ви. Отношение на направената забележка, че такива предложения са били могли да бъдат направени и обсъждани на общественото обсъждане, аз съм си направила труда, господин Попов, да отида и да поискам точно в този период, когато беше това обществено обсъждане, да поискам да ми бъде даден проект за бюджет. Отговорът беше, че такъв проект за бюджет все още няма входиран от общинска администрация. Така че би било редно, когато този проект за бюджет ни беше раздаден по съответния ред, би било редно тогава да се направи общественото обсъждане, защото аз съм си направила труда да отида и да поискам да го взема този бюджет, за да знам какво всъщност дебатираме на това обществено обсъждане. Такъв обаче нямаше. А това обществено обсъждане най-вероятно се е състояло на базата на това, което бюджетаря на общината е разказал, замкмета по икономическите въпроси, госпожа Олга Титанова, и без нито един от нас, може би това ще го потвърдят и колегите, ако някой е имал такъв бюджет тогава, най-вероятно на нас тогава не ни е даден. Но аз лично съм си направила труда да го поискам в този срок. Казвам госпожа Олга, Общински съвет няма как да бъде входиран както бюджет, период за общественото обсъждане. Той се входира, има срокове за това нещо, както има срокове за общественото обсъждане. Ние на ново входиране, преди не е ново обществено обсъждане. А имаше качени на сайта материали по предложенията, както и на информационното табло още стоят закачени материалите, може да ги видите и сега, въпреки че тази задача се стане. Още са там. Така че това на общественото обсъждане не се обсъжда първи бюджет съставен и внесен, а се обсъждат насоки и общи виждания по бюджета и как се съставя срещу видео. Между другото, пак да вмъкна и тук, това обществено обсъждане до сега, което беше по закон да се прави до 30 ноември и ни обвързваше с новия закон за публични финанси, ще бъде преустановена тази тактика, ако бъде прият, нали? И вече ще се прави 7 дни, нали, преди това само трябва да се уведомят хората, ще се прави, може би, вече след когато сме готови с повече данни. Да, това е нормално. Сега вече е нормално. И това не го раздаваше до 30 дни да караме само основни насоки по бюджет. Но не следваше да караме Общински съвет като бюджет до 30 дни. На сайта имаше ли? Има на сайта, имаше ли закачени на таблото. Още стои даже на таблото и сигурно и на сайта. Това е във връзка с обсъждането. По другите предложения не мога да взема отношение, защото ако бяха направени по-рано, може би на етап комисии, можеше да се реагира по някакъв начин. Сега в момента не вижда как може да се